Здравейте хора, аз съм Дани и правя този клип за трети път. И отново ще повторя: здравейте хора, аз съм Дани. И днес ще ви покажа как да използвате сидовете. Сид номер 1. 3 девятки. Чакайте. Има едно интересно нещо в този си, че го има и на Alt, и на Infinity. Сега да го покажа на Infinity. Това е на село, с Blacksmith има всичко. Така, прехвърляме се сега на другият си. И както ви казах, другият си е същият, само че е Alt. Така. И виждаме села, че имаме обикновено. Можете да си ги разгледате, да видите Blacksmith-овете, какво има в тях. И прехвърлим и на други. Както виждате, другият сит е 3 единици. Create World. Този сит е за пирамидите или там пясъчните замъци, както се... Не ги знам. Не са с големи тези пирамиди. Не са подредени. Извинете, ако чухте глас. И нека се прехвърлим на следващия сит. И така, ето го и другият сит, казва се Dungeon. Аз го измислил. Просто се опитах да справя сидове и написах Dungeon и стана. Но обикновено село. Нека се прехвърлим и на следващият сит. Така, този също аз съм го измислил. Супер сит, пишете си. Тук обаче не съм сигурен. Мисля, че беше насам. Не, натам беше. Натам. Ето на там. Значи, накъде да пуска. На този път ще проверя какво е на Blacksmith-а. Аз съм намерил този сит. Отново извинете за гласа, ако сте го чули. Защото някой тук, който съм му казал да мълчи, докато си снимам клиповете, само ма дразни. И след малко ще продължим с следващия сит. Ето го и другият сит, наречен Супер Прасе, Супер Пик. Чакайте малко да се оправя. Извинете. Ето го и последния, дами и господа. Това е едно село. Добре, само това да кажа. Тук има и кладенец. Както виждате. И окей, хора. Смятам това да бъде от мен. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за моя канал. Чао!